крака. Вие самата сте световния европейска вице-шампионка с ансамбъла. Да, съм тясно специализирана към ансамбловите дисциплини. Говорим за годините 91-а и 92-а. Да. Като състезател, като гимнастичка, каква бяхте? Сега като треньор, каква сте? Ами, аз бях много... Не знам каква съм била като гимнастичка. Може би треньорите трябва да кажат. Мисля, че съм се справила доста добре. Винаги съм била изключително отговорна. Подхождам отговорно и към сега, към кариерата си, към момичетата, към това, което правя. Така че мисля, че човек трябва да е отдаден на това, което прави, за да печели. Обичате да пътувате, да пътешествате? В интерес на истината, за първи път си подарявам почивка. И пътувам някъде не по работа, а да почивка. Имам една много добра приятелка от детските ми години. При нея бях в Марбея. Коя дестинация е любима? Много обичам Испания. Обичам хората там и менталитета и топлото посрещане всеки път, което получаваме там. Голяма екзотика за мен беше Мексико. Доста добре се чувствам вече и в Япония, така че може би благодарение на работата ми открих доста интересни места и култури, с които успяваме да се срещнем. Имате афинитети към ездата? Ездата не е точно силната ми страна. Обичам животните и така имах един доста труден период в Швейцария и просто ходих в една конюшна и се грижах за животните и така малко и мога и да ястя. Едва ли съм някаква, кой знае каква специалистка, но животните наистина ме успокояват и въобще срещата с конете беше много хубава. Вече опознахте ли момичетата, до каква степен ги опознахте те, вас, до каква степен? Ами мисля, че вече се познаваме доста добре, както аз тях и така и те мен. Това беше една от трудностите, които срещнахме, именно това, че не познавах новите момичета. Но мисля, че така в процеса на работата и месеците, които работиме заедно, успях така да изчистя и да сформирам ансамбъл, който да атакува световната титла и го направих. Рей има много добър характер. Можем да си поделяме всичко с нея, както и с всички. Винаги ми е помагала за каквото идея, за каквото и да съм я питала. Софи е един уникален човек, много чувствителна е. Винаги, нали, пуска по една сълзичка, дали от щастие, дали се обидила от нещо. Но винаги сме до нея и я подкрепяме. Можем винаги всичко да изподелим и винаги е до нас и ни подкрепи. Жени е един страхотен капитан, човек, на който всяка една от нас може да се опре, когато има нужда. Винаги успява в трудните моменти да ни разсмее, да ни повдигне настроението, самочувствието, когато се налага, и много си я обичаме. Благодаря, Софи. Най-малката Ками, аз всъщност я усещам така, ще кажа, като мой набор, защото за мен лично тя е много надраснала годините си. Спомням си, че още в началото много бързо се сближих с нея, много си я обичам. Страхотен човек е. Ради най-новото попълнение в нашия отбор. Смятам, че много добре напасна в нашия отбор и много добре я приехме. Тя е най-лудата, така да кажа, в отбора, най-щурата, най-веселата и най-игривата. Да. Благодаря. Марги е човек с много чиста душа. Човек, който винаги ще ти помогне в труден момент, и много добра приятелка.